Здравейте, приятели! Предаването е Изворче. Месецът е юли. А това е втората ни среща. За този седми месец на годината. Ние сме Ралица и Ралица и сме водещите на Изворче. След като ви представихме предаването и нас самите, вече може да ви представим и първата ни участничка за днес. Тя се казва Полина и е една от солистките на Народно читалище Светлина, град генерал Тошева. Генерал Тошево е родният град на първата ни участничка за днес. Той се намира в Североизточна България. Нарича се така по името на Стефан Тошев, командирът на Трета българска армия, освободила Добруджа от румънската окупация. Сега следва изпълнението на деца отново от Североизточния край на България. Те са от град Суворово, който също носи името на историческа личност. Това е руският пълководец Александър Суворов. И така, от историята, нека да преминем към фолклора. Да видим как танцуват децата от Суворово. Thank you.
И този път рубриката Ателието не извърче няма да премине тук, в студиото не извърче. Ще ви поканим на разходка в сладкарницата на прочутата самоводска чаршия в Велико Търново. Искаш да кажеш не сладкарницата, а шекерджийницата. Е, да. Да видим този път какво ще ни предложат там. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Тук не заради бомбоните. Ами, ето ги бомбоните. Вижте ги колко са шарени и колко са... А пък ще ги опитате да видите и колко са вкусни. Кои бомбонки ви интересуват по-точно? Тези са плочки и са карамелени плочки с различна есенция. А тези са сечени бомбони. Тези зеленичките са с ментова, а тези тук цветничките са с различна друга есенция, според цвета горе-долу. Лимонче, малинка, виолетка, има и какао, има и букет и са много вкусни. От какво се правят плочките? Изпичаме карамел първо в един голям съд и като дойде определената температура, отцветяваме и слагаме есенцията подходящата, примерно тези червените, нали, слагаме червена боичка, специална сладкарска и слагаме есенция, тези са с малина. Изливаме на една голяма плоча мраморна тази смес и по най-бързия начин нарязваме със специални ножови тази вече смес и става на бомбонки. Оранжевите плочки се пък правят с портокалова есенция. По същия начин изливаме тази смес на голямата плоча, нарязваме и те стават на такива квадратчета. После ги начупваме и ги пакетираме. Зелените са ментови. И така, бомбонките стават цветни и вкусни. От колко време се занимавате с този занаят? 10 години вече. Откъде са най-далечните ви клиенти? Сигурно от Австралия бяха най-далечните. И от Америка има. Пък не ги питам винаги откъде са, но от цял свят са ми клиенти, за което много благодаря. По-лесно ли се живее в бомбонения свят? Ми зависи. На мене ми е лесно и ми е приятно. И пожелавам на всеки да го опита.
загадка няма да е толкова сладко, колкото в рубриката Ателието на Изворче. Просто защото в ателието се занимаваме с сладкарски изделия, а тук може да ви предложим единствено математически произведения. При това не за харесване, а логически. Кое е по-тежко? 1 кг памук или 1 кг желязо? Представихме ви нашата юлска загадка. Предполагаме, че лесно ще стигнете до отговора. Затова вадете лист и химикал и си запишете координатите, на които може да изпратите верният отговор. Адресът ни за отговори е град Велико Търново, пощенска кутия 27, за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът ни е izvorchetoklomba@abv.bg. Имаме и краен срок. Той е до краят на месец юли.
Дъбравино е село от североизточната част на България. Днес повечето ни участници са оттам. Дъбравино се намира по поречието на река Камчия. И попада в границите на така наречената Лунгоза. Толкова за Дъбравино, а сега да преминем към следващите ни участници. Те са едни прекрасни певици. Родното им място е Асеновград, затова изпълняват предимно родопски и тракийски песни. До 1934 година градът се казва Станимака. След това е преименуван на Асеновград в чест на цар Иван Асен II. Над самия град се намира величествената Асенова крепост. Пусни си! Налага се да приключваме, приятели. Последното изпълнение за днес ще бъде на децата от село Катуница. То се намира в Южна България, съвсем близо до Пловдив. Историята на селището може да бъде проследена още от времето на Древен Рим. Представяте ли се? И така, сега следва финалното изпълнение, след което... То се знае, финалните надписи и край. Край, но само за сега. Следващия път започваме от начало. До тогава, чао! Чао!